Здравейте хора, пак в днешното видео ще играем Squid Game, докато и двамата не умрем. Да, това ще бъде малко трудно. Ти влезе ли вътре? Че кой номер си? А? Аз съм 6 номер. 006. Аз съм 121. Тук има толкова бейкани, че се объркам. Ето тебе. Не, сякаш всички се казват тъмните са 67. Сякаш само аз съм. Аз съм гайд. Мога да взема горе. А? Не знам. Мога да си инвайтна. Ако си инвайтна приятел, мога да... Оро! Аз не влязам. Телепортинг, каква е игра. Влезе ли? Още ми зарежда. Ти влезе ли? Да, ти може. Къде си? Къде си? Ти в играта ли си? Къде си? Ето тук. Почна да. Гласмейкър. Защо точно това? Сега ще умра. Май ще е кратко видео от хора. Първата игра. Това са фото. Казвам следващото. Най-мразя Hide and Seek. Това ми е най-мразно. Да. В сериала като убива. Как се прави? Умря ли? Къде си? За това. Аз ще мина. Ти виждаш ли? Аз мина в момента. О, те стрелят и в полето. Влезе ли? Чакай, що търся. Те бейкън. Толкова много бейкън. Искаш
Ужас, напрасно ты играть, не подав скин. Очень мать. 11 плеера са убити. Да, повечето от мен, защото аз ги избутах. Ай, само не. Може ли да се видя, като се натисна? Ти хикс ли си? Не, ще искам Аз какво съм? Кръг. Ти? да, всеки кръг, иска да играе. О, мате, бием се. Да не ми се бие. Би се ли няма как да Аз много бях. Просто виждам два гълчи за ни. Има огонь, приехали. Аз ще гоня. Стига бе, брат. Това е част от играта. Десно. Ще убият. За малко. Плеер Само съм. гон плей. Аз ще да съм трети, ако не бъде дел. А ще да бъде Да, че... продължим да продължим. Какво, да се бием, да продължим да се бием ли? Кръг, да. Как да се бием? Чуй. О, Се сам войска. има един гръб. Да, знаеш. А, не, гандола. Какво е това с... Аз съм добър. Представя ли са паньоният триъгълник? Как гъмбо? Представя ли са паньоният триъгълник с... А не, това е другото. Майте се лазно от отборно. Аз влизам тук седна. Къде? Ето тук два плеера са те. Идвай. 4, 5, 5. Там много сме добри. Аз тук сме дето се обикаля в кръг. Е, аз съм много за в тази игра. Аз ще избирам... Аз се избирам. Добре, аз ще изберам второто. Брат, много много шибе. Значи ако ти загубиш, ние умираме. Дай 5. Ма то беше лесно, само имаше началта. Сега съм аз. Давай. Много съм стресирана. Как да загубиш? Не, ти си... Аз неадекватно успях. Не знам какво да правя. Виждаш ли нещо? Не. Давай, бе. И ще ми допрат пистолет до глата. Да! Забавно, много. Аз сега вече разбрах какво да правя. Хора, пишете в коментарите Матия Спотър. Не, тази са. Има 2 минути останали. Има 2 минути и 30. Бъдва. Успешно. Айде, давай, днес. Къде ме блокирам? Само не двамата. Не искам да умра само заради теб. Той ще върти. Ще върти. Е пъмпал. Тя сега го навива.
тепер какво трябва да правя? Направи ли го? Да. Писа ли? Хвърляй! Хвърляй! Тя не хвърля! А, не. Мати, аз ти даже не знаеш. Сега пак трябва да го надявам. Мисля, че това е нашия Мати, край. с не трябва пак да... О, аз ще се купя за гарци в следващата игра. Кой? Нищо. Гарт ли? Мога да остана гарци. И искам. Не, дай един като да е гард, другия да е такъв плеер, за да си помагам и там. А? Не, тя левна. Тя левна! Не е ли много тук е? А, да. Хубаво. Давай, той има една тук. Но и той трябва по едно и също време да натиска бутона. 3, Браво. 4, 5. Излезе! Айде, знаеш. О, на последните минути. Успяхме. Дай да прецакаме. Може да са катери. Айде да предимте. Какво не гледам? Кой не е свършил? Се успяли. Айде, това е първа част. После се видим в част 2. До